Мама, ще ти звъна след малко. Любене, къде си тръгнал? Отивам да купя подарък на Силвия. Искам да я изненадам. Ти как си, приятелко? Зле. Имам да свърша куп неща в офиса, след това да отида до университета. Мога ли да ти помогна с нещо? Може да пием кафе след работа. Добре, към 6? Да, хайде. Освен за установяване на контакт, обращението служи за изразяване на отношението на говорещия към събеседника – лично, служебно, роднинско. Припомнете си, като обращение в българския език може да се използват съществителни имена в звателна форма. Мамо, ще ти звънна след малко. Любене, къде си тръгнал? Как си, приятелко? Преди седмица предадох курсовата работа, а още чакам резултата. Дали ще ме допуснат до изпита? Може би трябва да звънна на професора. И какво да му кажа? Професор Иванов, може ли да се явя на изпит? Не. По-добре да се обадя на асистента. Да? Ало? Добър ден, асистент Илиев. Бих искала да се консултирам с вас. Казвам се Искра Донова. Не можете да говорите. Да, извинете. Май наистина се разболявам. Да, напрежението води до това. Дали ще успея да мина през лекарката? Ало? Добър ден, доктор Попова. Кога ви е приемното време? Беше днес сутринта. Да, благодаря. Ще трябва да се справя сама. Тук някъде трябваше да има аналгин. В българския език думите, които означават звания, степени, титли, се употребяват като обращение заедно с фамилното име на събеседника. Доктор Попова, кога ви е приемното време? Професор Иванов, може ли да се явя на изпит? Асистент Илиев, бих искала да се консултирам с вас. Да. Приятен ден, госпожице. Да? Госпожо, не се безпокойте, ще получите документите до няколко дни. Да, до чуване. Ало? Какво сте изпратили, господине? Да, ще проверя и ще ви се обадя. До чуване. Ало? Да, господин директор? Да, ще ви ги представя до час. Добре, господин Александров. Да. Ало? Разбира се, господин председател. Идвам след минутка. Май трябва да се клонирам, за да свърша всичко. Главата ми. Думите господин, госпожа, госпожица се употребяват като обращения в звателна форма. Какво сте изпратили, господине? Госпожо, не се безпокойте. Приятен ден, госпожице. Запомнете, когато думата господин се съчетава с названия на титли, длъжности или с фамилни имена, тя се употребява като обращение в обикновената, а не в звателната си форма. Господин директор, господин председател, господин Александров. Откъде да започна? Да, първо трябва да допиша поканите за конференцията. Я да видим на кого съм изпратила досега. Уважаема госпожо директор, така, уважаема професор Димитрова, добре, и на нея съм пратила. Уважаема архитект Добрева, имаме честа да ви поканим на предстоящата конференция. Баба. Няма да вдигам, не мога да говоря сега. В българския език
За означаване на длъжности и звания на жени често се използват форми за мъжки род. Госпожо директор, професор Димитрова, архитект Добрева. Ало, здравей, бабо. Да, на работа съм. Да, ще ти се обадя по-късно. Милата баба. Ало, майко, какво има? Да ме подсетиш за рождения ден на Леля. Да, сега ще извън. Ало, как си, бай Георги? Чичо Митко, Леля там ли е? Да, хайде. Лелю Анче, честит рожден ден. Да, хайде, ще се чуем по-късно. Искре, всички си телефони дават заето. Готова ли си да тръгвам? Не, колко е часът? Часът 6:10. 6:10? Да. Леле, няма да успея за университета. Искаш ли да отскоча аз на 2 крачки? Да, моля те, иди в стая 206, там секретарката ще ти каже дали съм допусната до изпита. Добре, тръгвам. Добре, благодаря. Обърнете внимание, роднинските названия може да се употребяват като обращения самостоятелно или в съчетание с лично име. Здравей, бабо! Майко, какво има? Чичо Митко, Леля там ли е? Лелю Анче, честит рожден ден! В разговорната реч за интимно или приятелско обращение към по-възрастен мъж се използва и думата бай в съчетание с лично име. Как си, бай Георги? Бай Василе, къде отиваш? Дали да извънна по телефона или да й го кажа лично? Ало! Господина Цякито! Ще излизате ли? Да, извинявай. Най-добре да й го кажа лично. Кажи, другарчето ми, какво стана? Как да ти кажа? Хайде да не ме мъчи. Добре, що ме скажеш, знаеш? Само ти и още двама... Знаех си. Не сме допуснати до изпита. Горката, ти не разбираш. Само ти и още двама имате шестици. Обърнете внимание. В някои случаи за обращение може да се използват членувани форми. Господина Цякето, ще излизате ли? Кажи, другарчето ми. Горката, ти не разбираш. Леле, толкова съм щастлива. Ало, кажи какиното. Добре, ангелчето на Леля. Утре ще дойда и ще ти донеса шоколад. Да, много те обичам. Хайде. Сестра ми и племенника ми. И аз така ми говоря на моите. Добре, батковото. На Чичо Сладурчето. Да. Тръгваме ли? Хайде, тръгваме. За изразяване на галевно интимно отношение към събеседника се използват и членувани притежателни прилагателни имена. Кажи какиното. Добре, батковото. За изразяване на галевно интимно отношение към събеседника се използват и умалителни съществителни имена с предлога на. Ангелчето на Леля, на Чичо Сладурчето, на мама Мишленцето. Камък ми падна от сърцето. Така се притеснявах за тази курсова работа. Сега остави изпита да взема. Не те ли казах? Какво? Курсовата ти работа. Какво? Най-добре от всички няма да имаш изпит. Шегуваш се. Не. Така ли? Това трябва да се отпразнува. Хайде. В този урок видяхте. Доктор Попова, кога ви е приемното време? Госпожо, не се безпокойте. Господин директор, професор Димитрова, здравей, бабо. Чичо Митко, Леля там ли е? Как си, бай Георги? Господинът Цякето, ще излизате ли? Кажи какеното. Ангелчето на Леля.